Исус влиза в храма в Јерусалим, вижда нешто което не е както трябва. Шум, трговија, суета и действија. Тази сцена не се однася само до онзи храм од камек. Тя се однася и до нас, до хората които изграждаме жив храм од своите срца. Ама нека да започнем с контекста. Јерусалимскиот храм по времето на Исус не е бил просто зграда. Тој е бил срцето на религијата, културата и општествениот живот. По време на празниците, особено Пасха в Јерусалим, пристигнали десетки хиледи поклонници. На дворовете на храма продавали животни за жертви, обменјали пари, шумели, пазарели се. Това, което требало да помага на вярата, започнало да ја засенчава. Вместо тишина, шум. Вместо молитва, сделки. Вместо почит, интерес. И ако се вгледаме днес, можем лесно да си представим тази картина. Не е нужно да се връщаме 2000 години назад. Достатъчно е да си помислим за нашите црковни празници тук в България, когато храмът има своя патронен празник. Хората се събират, идват роднини, има служба, трапеза, песни, радост. След литургията семейства се събират на обяд, в ресторанта или в къщи, разговарят, празнуват. И тогава можем да се попитаме върху какво е насочено нашето внимание. Върху самият празник, върху молитвата, върху покровителя на храма или повече върху срещата, храната, компанията, обичайните разговори. Аз съм отец Кшиштоф, аз съм капуцин и живея в Штанцертал, в австрийските Алпи, малко високо. Тука е поблизо като чили към небесата, към Бога, затова идват ми много хубави мисли, много често с които споделям с вас в моя подкаст Я всеки петък срещу събота, каня ви сърдечно. Я Няма нищо лошо в радостта и общуването, те са нужни и красиви. Но този пример ни помага да разберем какво е видял Исус в храма. И там хората дошли с добри намерения, но позволили на второстепенното да заглуши главното. И тогава той влиза Исус. Вижда търговците, чува звена на монетите, шума на животните и действа. Обръща масите, освобождава мястото, казва: не превръщайте дома на моя отец в пазар. Не е гняв, а жест, който има смисъл да върне храма към неговата същност. Дом на Бога, а не място на търговия. И после казва думи, които остават: се борете този храм и аз ще го издигна за 3 дни. Не говори за камъка, а за себе си, за смъртта и възкресението, за новия храм, живият храм. Тази сцена е покана и за нас. Вярата не е обичай, не е навик, а живо нещо, което понякога трябва да бъде очистено, за да стане отново истинско. По онова време търговията в храма не е била нещо нечувано. Трябвало е да има животни за жертви, пари за дарения, но вместото търговията станала по-важна от самата молитва. Храмът, домът на Бога, се превърнал в пазар. Евангелистът Йоан поставя тази сцена в началото на делото
на проповядването на Исус не е случајно. Тој иска да покаже, че още од првите си стъпки Христос идва да очисти, да възстанови смисъла на вярата. Покъсно през 70-та година след Христос храмът наистина ще бъде разрушен от римляните и думите на Исус ще се сбъднат. Старата постройка ще изчезне, но ще се издигне нова в сърцата на хората. Днес, когато говорим за храм, не мислим само за сграда. Храмът това сме ние, нашите сърца, нашите домове, нашите отношения. Когато хората се събират с вяра, помагат си, прощават си, тогава се изгражда живият храм на Бога. Когато папата свети Йоан Павел II дойде в София да освещава камъка за новата конкатедрала, която още блести в столицата, казваше, че трябва да се съгради храма от живите човешки сърца. Това имал предвид Исус. И все пак трябва да се запитаме върху какво се средоточаваме днес. Върху организацията, строежите, ремонта или върху живата връзка помежду ни на помощ, споделяне, молитва, разбиране. Може да имаме красив храм, но нов покрив, боядисани стени, а вътре няма нищо. Липсва сърце. Може да имаме планове, събития и програми, а да липсва общност, ако никой не се интересува как е другият. Истинско освещаване не се прави с вода и камък, а с човешката топлина и доброта. Когато хората си помагат не само материално, а и духовно, с внимание, с молитва, с присъствие. Това е храмът, който Христос иска. Жив, човешки, отворен, дом, в който има живот и любов, място, където човек иска да се връща. Спри за момент, помисли си за своя храм. Не този от камък, а този, който носиш в себе си. Има ли в него шум вместо тишина? Заетост вместо молитва? Позволи днес на Христос да влезе не за да руши, а за да даде нов смисъл, за да изчисти и освети отвътре. Той не иска големи думи, иска чисто сърце. Такъв храм му е достатъчен. Благодаря ви, че бяхте с мене днес. Нека това слово ви води през новата седмица в мир, простота и истината. До следващата среща, петък срещу събота, в подкаста Я.